Трета европейска купа по джудо град Пазарджик. Давам думата на олимпийския медалист Георги Георгиев, организатор на състезанието. Здравейте, добре дошли. Много се радвам, че се събрахме отново толкова много млади джудисти за девета поредна година. Надявам се всяка година да се увеличава вашия брой и вашите знания по джудо. Искам да поздравя всички вас, вашите родители и вашите треньори с днескашния ден. Да се надявам, че ще се забавлявате, ще покажете най-доброто, което сте научили по джудо и нека най-добрите да успеят. Пожелавам успех на всички. Сега ще ви представим съдийския апарат. Поканили сме най-добрите съдии в България. Надяваме се те да работят правилно и коректно и състезанието да протече нормално и спокойно. Съдийския апарат, Пеньо Пенев, републиканска категория. Борислав Будев, републиканска категория. Петър Вучков, републиканска категория. Иван Шопов, републиканска категория. Дима Неделчев, републиканска категория. Ивайло Зайков, трета група. Найден Найденов, републиканска категория. Стоян Неделчев, международна категория. За информация на състезатели, треньори и гости, започваме с възраст 7 и 9 години. Успех на всички!